Днес се навършват 142 години от повторното освобождение на Стара Загора по време на Руско-Турската война. На 22 юли 1877 град Стара Загора е освободен от 9-ти кавказски драгунски полк под командването на Херцог Лайхтенбергски. Българските оплаченци и руските войски с генералите Гурко и Столето са тържествено посрещнати в Стара Загора на 23 юли 1877 година. На следващия ден е избрана превремена комисия с председател, учителят и поет, общественик Пет Корачо Славейков. Радостта не трае дълго. Сулейман Паша отдава голямо значение на стратегическото положение на Стара Загора и насочва 40 хилядния си корпус да превземе града. Решителната битка между двете войски е на 31 юли 1877 година. В боевете при Стара Загора получават бойното си кръщение Самарското знаме и българското оплачение. Геройски загива и командират на трета оплаченска дружина под Павел Калитин. След продължителен бой, войските на предния отряд на генерал Горко се оттеглят, за да защитават прохода Шипка. Част от населението на града, заедно с предошлите от селата, също се изтегля, следвайки армията. Хората, които не успяват да се изтеглят, са зверски избити. Градът е превзет, опожарен и сринат до основи от османците. В четирите църкви на града са избити хиляди души мирно население. Много млади жени и деца са отвлечени в робство. По различни сведения загиват около 14 500 българи от града и селата на юг от града. Не са пощадени дори тези, които търсят спасение в православните храмове. Освирепели от твърдата съпротива, турците извършват нечувани кланете и опожаряват града. Цели пет месеца то остава в тяхно владени. През това време пожарищата продължават да тлеят, а навсякъде в града има камари от трупове. Властите безуспешно се опитват да ги погребат. Мъченически загиналите старозагорци и жители на околните села, които са потърсили спасение в града, така и не са погребани и костите им белеят по улиците. Въпреки тежката зима на 1877 г. Русите атакуват и на 10 декември пада обсъдение Плевен. Руските войски, проявявайки героизъм и себеотрицание, преминават успешно старопланинските проходи. В началото на януари 1878 под командването на генералите Радецки, Святополк, Мирски, Скобелев, русите разбиват лагера на турските войски при Шипка, Шейново. Руските войски преминават бързо пред подбалканското поле, като се сражават с остатъците на османската армия. На 13 януари 1878 г. повторно освобождават Стара Загора. Този път няма тържествено посрещане на освободителите от страна на населението. Единственият човек, който ги посреща е българката Неда Черковина, която успява да оцелее в петмесечния ад. За нейните страдания пише възрожденецът Димитров в книгата си «Страданията на българите и освобождението на България през 77-78 година». Започва бавното и мъчително възстановяване на града от руините, за да достигне до нас съвременниците в днешния си вид. храм Свети Въведение Богородично имаше за упокой на света литургия от храмовото свещеничество. 110 случая на болни от остри респираторни заболявания в Старозагорско са регистрирани през втората седмица на годината, отчитат от Реза и Стара Загора. През отчетния период те са нараснали с 61. Ръст на броя на заболелите от грип отчитат здравните власти през последните дни. Очакват се повече болни през следващите две седмици, а епидемия в началото на февруари. Шест са вече доказаните случаи на грип в Бургаска област. Към момента заболеваността в Старозагорска област е 78 на 10 000 души население. Регистрирани са общо 38 случая на заразни заболявания при 37 за предходната седмица. През отчетната седмица няма епидемични взривове в региона. В групата на капковите инфекции регистрираните случаи са следните. Варицела – 30 случая от Стара Загора, Казалък и Черпан. Малка Верея – село Калояновец, село Змеево, село Мусачево и село Гита. Скарлатина, един случай от Стара Загора. Два случая от Черпан и село Ракитница са потвърдени за туберкулоза, съобщават от Здравната инспекция. От групата на вирусните хепатити са регистрирани 5 случаи от Стара Загора село Ризово село Горно Черковище и село Тулово. За 52-и път на 13 януари в Черпан се откриват януарски яворови дни, които са посветени на 142 години от рождението на поета. Тридневната програма включва три премиери, научна конференция на тема Яворов и Златорок, изложба и два конкурса. Тази година огънят на поезията ще бъде запален в родния му дом от Георги Зъпчев, заместник председател на фундация Яворов и ще бъде пренесен до едноимения парк, в който се издига паметника на Яворов от шестима ученици от Черпан, носители на национални международни награди. На тържествената вечер Слово за Яворов ще произнесе поетесата Мирела Иванова. Доцент доктор Милкана Бушнакова ще представи премиерата на книгата «Непознатият Яворов». Първата вечер ще завърши с концерт на ансамбъл Гоце Делчев. Втория ден ще започне с Тързогорско участие. По идея на черпанския художник Владимир Кондарев, 11 Тързогорски художници откриват изложба. Изложбата е инспирирана от една друга такава преди години, пак по покана на Владо Кондарев. Така всички колеги се спомнят с едно хубаво чувство и носталгия за тази предната изложба и така решихме по инициатива, пак казвам и покана на Владо Кондарев, Владимир Кондарев, който е уредник на изложба на зала Георги Данчев за графина в Черпан. Той ни покани и така по негова инициатива решихме да го повторим, като той е куратор на изложбата, той си покани хората от Стара Загора художниците, които ще участват, които сме 10 човека и един гост има от uh, Казанлък Румен Рачев, който всъщност, uh, пак може да кажем, че си и наш колега, защото той участва и на много от нашите изложби, последно на еседния салон. Голяма група е това? А? 11 това... човека, да. да. От Стара Загора сме Злати Златев, Валентин Дончевски, Павел Михов, Красимир Младенов, Слави Славов, Тошко Стефанов, Петър Петров, Русица Попчева, Димогенов и моя милост. Всички са поканени от Владо, Моята задача беше просто да организирам от Стара Загорска страна събирането на работите, пращането. Общо 230 ученици от цялата страна участват в тази годишното издание на националния конкурс Недорисуван свят, който се провежда в памет на Василия Стоилова, потомка на Яворов. 100 са творбите, които участват в националния литературен конкурс И ти си в мен, ти родино моя. Бера отстъпи при домакинството си на шампиона Балкан с 65 на 75. Срещата бе наблюдавана от около 900 души в спортна зала Стара Загора. Двобоят предложи много емоции и оправда очакванията за дерби. За нещастие почти през целия мач зелените изоставаха макар и минимално от своя опонент. Стрелбата на отбора в отделни епизоди на срещата така и не успяваше да намери целта. Това бе отбелязано и от старши треньора Любомир Минчев. Частевя победата на Балканта играха по-добре от нас и се използваха възможностите. Ние имахме по-слаба организация в нападение с повече грешки и повече лоши решения. Освен това, позволихме да ни вземат много борби в нападение. Трудно ми е да кажа нещо позитивно в момента. Смятам, че новият център ще ни помогне в подкошето, но е нужно още малко време. Разочарован от загубата бе и центърът Станислав Ваклинов. Именно високият играч вкара първите две от общо 65 точки в срещата за Берое. Ощава на Ботев Грачани видимо доволни от постигнатата победа, старши треньорът Йовица Арсич коментира. Двата отбора хвърлиха много усилия в хода на срещата. Получи се добра и качествена игра. Поздравявам и феновете на двата отбора, защото атмосферата в залата бе много приятна. Така трябва да бъде и за в бъдеще. Що се отнася до срещата, видя се, че някои техни важни играчи натрупаха много бързо лични нарушения още в самото начало на двубоя. Това неминуемо повлия, но аз мятам, че ние просто проведохме срещата по възможно най-правилния начин. Стара Загора се прости с легендата на футболния отбор Берое, почетният гражданин на Стара Загора Петко Петков. Любимецът на поколения футболни фенове се отиде от този свят в петък на 73 години. Дълга опашка от негови почитатели се изви пред сградата на Държавна опера Стара Загора, където бе поклонението. Да отдаде последна почет към легендарния нападател, дойдоха кметът Живко Тодоров, заместниците му Иванка Касотирова и Красмира Чахова и общински съветници. За поклонението Стара Загора пристигнаха Михаил Касабов, изпълняващ длъжността председател на Българския футболен съюз, заместникът Монтон Попов и бившият президент Валентин Михов. Сред хилядите души да изпратят легендата в последният му път бяха още Димитър Димитров Херо, Емил Костадинов, Ваня Джаферович, дойдоха с отборници на Петко Петков, бивши и настоящи футболисти, феновете на бюроя, както и много граждани. Венци и на спорта Красен Кралев, президентът на футболния сил община Стара Загора, областния управител, футболни формации и други. Членовете на фен клуб Бероя запалиха факли в знак на почет към големия футболист и издигнаха плакат с надпис легендите ни умират. Отиде се легендата на Строзагорския футбол и на Берое. Животът му бе изцяло посветен на любимата игра. Дълги години той радваше любителите на футбола с изключителната си техника и себераздаването си на терена. След това като треньор мъдро ръководеше по-младите и щедро раздаваше от своя опит и талант. В дългия си професионален път той бе пример за всеотдайност, воля, и неподражаемо майсторство. Всички строзагорци помнят заслугите му за победите на любимия Бероя, на когото той никога не ни изневери. Емблемата на Бероя е Петко Петков остава ненадминат надминат рекордьор по отбелязани голове за отбора на зелено-белите, двукратен гол на Агрупа, носител на множество награди. Той заслужено бе удостоен и званието почетен гражданин на Стара Загора. Със своя достоен живот Петко Петков ще остане завинаги в сърцата ни. Една звезда се качи на небето. Поклон, написа и кметът Живкото дров.